В днешният епизод съседа и децата ще бъдат инженери. Те ще трябва да построят своето превозно средство и да преминат през куп препятствия. Ще успеят ли да се справят децата? Предстои да видим. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в една нова игра, която се казва Здравей инженере. За жал все още е в демо версия и нямам идея колко дълга ще бъде. Но съм сигурен, че ще ви хареса, защото аз лично, например, обожавам игри, в които сам трябва да строя превозните си средства. След като изгледате епизода и ако играта ви е харесала, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Точно когато става дума за абонати, искам да благодаря на абсолютно всички, които все още продължават да гледат. През тази седмица сме достигнали до 1200 нови абоната. Вау! А Фокса ни води с едва 100 в битката при него, той за 100 000 и при мен за 500. Ще успеем ли да го изпреварим и първи да стигнем нашата цел? Зависи изцяло от вас обаче. Както и да е, аз пак ви казвам едно огромно благодаря и много ловче за абсолютно всички. А сега ви оставам с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Време е да започваме. Нова игра. Стори мод. Този по средата. И уляля. Това е детето от Secret Neighbor. Good evening, Raven Brooks. It's lovely weather today here, though a little storm might have a small... Те всички те там! Бре! Ще сглобяваме количка! А така, оу! На кой беше ръката с ръкавица? Здравей, котенце! Мале колко кръгла гума! Невероятно, това нещо ще гръмне, сигурен съм! Така, изхъбиха всички части. Последно зъбно колело и... Липсват части обаче. Трябва да ги открием. Търсят ли какво правят, като гледам си мързелуват? Дойде, те се отказа. Предполагам, след като пуста цялата версия, ще има някакъв говор. Няма да бъде и така само с музика. Охо, ще крадем. О, да. Значи, преди съседа беше лошия, сега ние ще бъдем лошите. 4 неща ни трябват. От този луна парк. Само че имаше нещо със съседа във вестика за този луна парк. Отново той е навесен. Влизаме в него. Изведнъж стана ден. И вече сме ние. Така. Оле-ле. Вижте, мога да пипам всяка една част по-отделно. Пускам колата на земята. А какво е? Това е туториал. Добре. Туториал как само да я преместя. И значи трябва да се качим в колата и да отидем до финиш лайна. Добре. Опаля, качих се. Ха-ха, вой! Много странно превозно средство! Майко мила! Управлението на тази количка е ненормално. Това да не биде състезателна игра. Оу! Мама мия! Добре, имаме различни камери. First person. Финиширах. Поне до тук. Сега какво стана? Ау! Ето го дъртия! Нов рекорд. Спечелих гуми. Ясно. Следващото ниво. Аха, сега най-вероятно ще трябва със състезания, които ще, стават все по-трудни и финишът е горе, да подобрявам колата си. Ау! Това ми харесва. Така. Той трябва да бъде сложено ето тук. Добре.
тази игра има и мултиплеер, което значи, че ще можем да си правим собствени коли да се състезаваме. Така ли да го разбирам? Или поне ще бъдат наистина шантави състезанията. Я да видим и туториала, дали всичко е като хората. Добре, взивам го и го слагам. Окей, няма нищо друго. Което значи... О, мога и да копирам частите, интересно. Мога да пусна колата на земята. Нямам търпение да пуснат цялата игра. Айде, започваме! Мама мия! Това ще бъде трудно. Боже господи, обичам офроуда, ама... Не! Салам алейкум. Мога да се върна към чекпоинта, което ме върна в самото начало. Тъй като аз дори не потеглих. Както вече знаем, имаме различни камери. Охо, успях да ми на този път. Така. Давайте да видим сега това какво е. Оп. Ето така. Дай му малко, момиченце. Оп. Изкачих го. Добре. Последен такъв байер. Ние сме. Айде. Добре. Това го минах доста бързичко. И ще успея да финиширам за 30 секунди. Браво. Идеално. Light Block Pipe. Супер. Взимам наградата. Към следващото ниво. Тук какво имаме? Моля. Съседа в GTA. Въй. Ще правим low light. Чудесно. Трябва да направим някакъв сапорт. Я чакайте, искам да видя туториала тук. Остана. О, бе, пич, изкарам я къвам, лъхни. Трябва да вземем това и да го поставим... нагоре. Защо трябва да го направя по този начин? Абе, какво не е наред с тези? Така. Добре де. Боцкам го от тук. Нагоре, ама... мога да го уголемявам. Добре. Аха. Ето така. Сега това ще влезе ли тука? Не, брат. Добре. Мисля, че я сложих като хората. Той има значение как го хвана. Ясно. Значи, ако сега го хвана от тук, би трябвало... Да. Добре. Разбрах. Така, вдигам го нагоре и го пускам. А защо трябваше да е на тази страна? Я да видим. Аха! Дръж! Това мисля, че ще отнеме време. Така, да видим. Нямам идея правилно ли съм я пострил или не. Я да видим. Така, давай. Давай. Давай още малко количка. Браво, аз съм господ, добре. Успях да го мина, правилно съм го пострил. Въй, тия състезания могат да станат наистина много забавни. Ако се съберем повече хора. Така. Айде сега да им дали това ще успеем. Едно минахме. Оп. Аз съм господ вече. Добре. Минах го и това. За още 29 секунди. Браво. Ай. Взехме някакви интересни неща. Следващото ниво. По такива знаете колко много мразя да карам. Сега трябва да свържа това. С... Чакай малко, игра. Чакай малко. Добре, ще ми позволиш ли да го сложа като хората? Добре, позволи ми така. Да видим туториала. Задните гуми не са свързани. Окей. Okay. Але само. Май да.
Давайте да ги сложим. Тази гума защо е тук? Майко мила. Добре, всичко е свързано. Я да видим сега. Това нещо ще върви ли? Направо тръгвам от тук, за да потренирам, да. Въй, колко е широко. А май трябваше малко да ги стесня. А, не, идеални са. Оле, колко е шантаво. Физиката на играта иначе е брутална. Оп, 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 оп. За малко щеше да изпада едната гума. Така, мръсна газ надолу, няма да спирам. Мале, как се клати, мале, как се клати. Това замина, това замина. Успях да го сейвна. First try, аз съм господ. Така, надявам се, де. Няма какво да ме спре. А, така, идеално. Газ до дупка и финиш лайн, 33 секунди. Взимаме тази награда и към следващото ниво. Оу! Тук това ще бъде тясно. Мисля, че трябва да сваля гумата. Да сваля това. И да го смалим мъничко. Не чак толкова, не. Чайте, че аз го хванах лошо. Ох, то няма среда той. Аха, ето така има среда. Идеално. Поставяме тук. Предната част е топ. Пускаме и нашата кола е готова. Или какво да се води. Я да видим, ако успеем да минем през това, няма да имаме проблеми. Да, няма да имаме проблеми. Предните гуми са някакви много шантави обаче. Много тънички такива. Ако можем да си правим и къстъм нива, определено също би било доста готинко. Мисля, че монстъра би се изкефил на тази игра. Колите не са чак толкова бързи, но предполагам в бъдеще ще правят подобрения по тях. Ето сега вижте какво получихме. Мощен двигател. И още някакъв друг. Това по-скоро ми прилича на турбина. И wire tool, който ни помага да конектваме електрически неща. Тунинг ще им правим. Опа! Съседа се намесва. Неуспешен опит. Ау, ще трябва да скачаме. Това ще бъде интересно. Connect the parts to the car. Connect the engine to the seat. With wire tool. Така. Трябва да свържим двигателът към седалката с wire tool. А как да го използвам? Аха! Ооо, това е готино. Така. Я да видим. Първо го слагаме там. Аха! Разбирам. И мога да му контролирам скоростта. Добре. Значи слагам това. Така нагоре ли трябва да бъде? Надявам се така да е. Взимам центъра на това. Това не му е центъра обаче. Така, поставям го тук. Аре де. Добре, свързано е. След който тези жички към седалката. Опала. Реално предните гуми само завиват. Те не дават газ. Може да видите бутоните, които са свързани. Ай да. А тук WS. Така, конфигурираме. И предлагам да му дадем 200 км в час. Така. 12 outlets in my new home office. Това ми изкара къва, бе. Добре, пускаме го. И да настъпим педала додолу и да видим дали ще успеем да скочим този скок. Ми, то успяхме, обаче. Айде, давай, давай. Абадабаду. Еми, не успяхме. Мисля, че трябва да му вдигнем скоростта на 400. Уля-ля. Така. Great schools. Пускаме го. Качваме се и да видим. Раз, два, три. Мръс на газ. С 400 км двигател. Или там както се води. А, мама ми, отново не успях. Маняк, това може ли по-бързо? Аха, не може. Лошо. Имам идея тогава. Ще се засиля малко повече. Така. Айде. Е, сега вече трябва да го прескоча без никакъв проблем.
Добре, аз го прескочих. Обаче, не ми позволява да си използвам инструментите сега. Знаете ли какво ще направим? Това тук ще му го скъсим. Я да пробвам ето така. Играта мисля, че е наистина интересна. Айде да видим сега. Засилваме се от тук и мръс на газ. Оп, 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 оп. Добре, не, моля ти се. Обърни се. Ай, давай, тракторче мое. Обърнах го. Аз съм Господ, добре, че съм играл GTA. Не ми дава да си контролирам камерата, между другото. И мога да гледам само тази гледна точка, с мишката не мога да въртя. Охо, спортни гуми. Двойни. И все повече и повече части, аз си казвам. Мултиплеерът ще бъде сами да си правим колите. Какво имаме тук? Малко по-скоростен път. Добре. Това нещо само искам да го сваля по-надолу, за да мога да гледам. Ей, това само не мога да разбера. Защо се го поставя така? Какво не е наред с тебе? Само че на мен ще ми трябва туториала да видя. Аха! Тук липсва това. Ясно, то за това не мога да го свържа. Мъничка тръба нагоре и тази тръба трябва да я пъхна там. Добре. Ясно. Това? Откъде да го извадя обаче? Пише ми тап. Аха, ето го, добре. Първо слагаме това. Ето тук. След което това отгоре. Аз ще стана един прекрасен инженер. Казвам ви. Сега. Това трябва да го скъсим максимално. И да го боцнем отгоре. Хващам го тук и го боцкам отдолу. Да, бе, ще го боцнам на друг път. Аха, готово. Бомба! Колата е готова. То стана като мотор направо. Айде да потегляме. Преди да потегля, връщам се. Пускам го. Искам да му пипна двигателя. Малко по-бързичко да бъде. Сега няма да се влачим с 10. Тук е оффроуд. Ой, каква голяма дупка. Ударих се. Тия предните гуми са отвратително големи. Леле, да не изпадна. Ой, едното колело изпадна. Така, трябва да се кача по това, тъй като отпред има някакви кашони. Малко сгазих гаргите. Дай, браво, браво. Страхотно се справяме! За малко да изтърва. Айде, готови сме. За 30 и... Айде, де! Оф, накрая докато се влача в тази стена се забавих супер много. Още части батерии, седалки и блок пайпове. Тук да се чудя как да бъдат гумите, честно казано. Моля. Трябва да направим симетрична кола. Браво. Едно нещо, което да ми харесва. Това трябва да го копирам отзад. Аха! И ще минаваме над препятствията. Добре. Разбрах каква е идеята. Копираме това. Сега трябва да го хвана. От тази страна. Доколкото виждам. Копирам и тази част. Ох, хващането е наистина отвратително обаче. Аз сега трябва да го хвана най-отгоре, за да мога да го залепя и така. Да.
Играта има супер много потенциал. Я да видим сега. Не. Обаче. Ето. Остана, бе. Така. Предполагам. Завъртам и това. Не. А така. Готово. Мисля, че са напълно еднакви. Охо! Тук виждам цели два двигателя. Ай, си го карам с нормалната скорост. Няма да пипам повече. Обаче е много високо. Качваме се горе и... Хо-хо-хо! Майко мила, чувствам се като... И аз не знам какво. Нещо отвратително голямо. А не! И... Такова като на клечки. Серо клечки за зъби с двигателче. Оп! Преминахме и тези тук. Давай, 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 давай. Да не забравяме, че сме на задно предаване. Предните само завиват. Добре, минахме и през този мост. Останаха само ето тези две тук. И сме готови. Опаля. 37 секунди. Давай, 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 давай. Дадни гарги. Опаля, готово. Антена. Бъмпър. И това защо ми е? Между другото, нямам идея колко нива има играта. Какво е това? Мама мия, то е супер дълго. Взех някакъв чертеж между другото. Тук липсват двигатели. Това е хубаво да го завъртя, понеже иначе... И нямам идея какво се случва. Не, всъщност има двигатели. Липсва седалка. Това е хубаво и него да го завъртя. Имаме библиотека. Модули. Да. Еми трябва да си взема този модул, като ще ми изисква части. Това е много, много интересно. Явно трябва да събирам и части с времето. Слагам го така. След което този двигател... Айде де! Ама аз съм с грешното нещо. Този двигател към тази седалка. Този двигател към тази седалка. Това тук да го боцнем така. Дали работи? Сега ще видим. Така. Добре, работи. Всичко е... когато давам назад, отива напред. И обратното. Имаме нещо грешка тук отзад. Момент. Това трябва да бъде завъртяно. Ето така ще го оправим. За да не се занимаваме. Я да видим. Добре, всичко е точно. Караме си. Минаваме. Не минаваме отдолу. Трябва да минем отляво явно. Само че... А, тези мога да ги чупя ли, бе? Не знаех. Уу, има дори локвички. Така, имаме джъмп. Който е важно. Да се приземим като хората. Еми, не се приземихме като хората. Няма контрол във въздуха, което прави играта реалистична. И ми харесва, така че там ще трябва да скоча по-бавничко. За да не се случва това, което преди малко. Така. Оп, добре. Идеално. Сега. Не знам дали съм на тук. Не. Не съм на тук. Айде, де. Бързичко обръщаме. Скачаме лекичко. За малко да си ударя главата. Оп, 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 друг тунел. Обстановката е наистина доста приятна. Оу, още един скок. Тук отново няма да скачам много. Моля ти се, моля ти се. Не, не.
Давай, знам, че можеш. Давай. Вярвам в тебе, играл съм GTA. Няма да стане работа. Тук обаче... Не. Няма никакъв air control. Абсолютно никакъв. Помислих си, че... Поради това, че задържам контрола, което ми е навик от GTA, прецаквам нещо във въздуха, но не е така. Самото нещо само се накланя така надолу. Което значи... Никакви скокчета. Ама никакви. Ето така. Добре, идеално. Мога да финиширам, защо се смени камерата за бога. Готово. GG. Браво на нас. Това беше от демото. За жалост, хора. 9 нива. Искам само да видя... Мултиплеер? Може ли да се играе? Има някакви чудеса тук. Тези натам са затворени. Само това работи. А, не, това е синглплеера. Ами... Най-вероятно не. А, къде отидох? Научих ново превозно средство как се прави. И това тук по-скоро ни е като допълнителен туториал. Да, сандбокс. Реално, тук може да си тренираме. На тук има още наистина много неща. И дори има от Hero Neighbor Garvana. Така че с нетърпение очаквам тази игра да бъде пусната цялата. В момента, както казах в началото, играта е безплатна и всеки един от вас може да си я изтегли от Steam и да изиграе тези 9 нива, които и аз. Играта се казва Здравей, инженере и е, мисля, че нещо от сорта на 8 гигабайта, което е нищо реално. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още след като тази игра излезе, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете мнение за играта долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!